И да, здравейте хора, аз съм PC Gamer и днес играем в PvP, Wither PvP. И да. Сървърът е PvP, има малко арпове. Първият арп е Drop Party. И да, както виждате, нахуват ми в стаята през 15 секунди. Аз се влявам. Да има някаква команда anti-cheats. Да виждате, приготвят се за евент. И да, следващият warp е Warp Enchant. Този warp е нов. И да, както видите, съм с нов текстурен пакет. Да, ето го Warp Enchant. Само едно нещо е гадно, грифът е тук, грифа... имало рез, бе. Отвън жут, като бях, нямаше рез. Странно е. Петко може се чупе турчете, не. Следващия warp е Warp End. Има Warp Jump, нов е. Има нови 3 warp-а. Warp End, като го виждате всички. Сменили се и джумпа. Охо. Тук направо може. И да, тук направо аз няма да... Ще погледна някакъв ендерман, иска ма уби. Ей, ти на теб говоря. Погледни ма. Аре сега ти искам ма уби. Да, ето. Върнах се на спална. И следващия warp е Warp Jump. Да видим джампа. Може да е хубав. Аз тук няма да виждате някой да ям. What? Млека. Исках се рота флеша. И значи следващия ларп е ларп в арена. И да, хора, аз няма да ви развеждам много из арената, защото тази арена е толкова голяма. Арената е много голяма, тя още е в ремонт. И тук имаше едно нещо, да ето чупи са и падаш. И ето тук са цепите. Който умре. Отива пак на RPFP арена да сложа блокчето. Че не искам да ме банат за гриф. Ето къде го взех? Да, ето го. Следващия warp е Warp PvP Castle. Мен често много ма кефи Warp PvP Castle. Ето го. Не много ма кефи. Значи джумба е над PvP Castle. Да, виждате, влизат и PvP. Мъчите са, буктите са... Кой ми спаме, бе? Да, виждате, ППК става тук, става му яко меле. Стават мелета, навират се, бият два, вие не може да ги биеш, защото има, видите, паежина. Ма тук има едно яко нещо, много бързо излиза от паежината, гледайте.
Влизаш бързо. Слизаш бързо. Има цветя, хубав е ларпа. Да, тук има още една дупка. Ето има продължение, ето я. Сега няма ви развеждам, защото не става много добър клипа. Следващия ларпшоп. Отиваме на шопа да видим. Да, ето го. Не е довършен още. Вижте къде е си купи. Купи го, 16 бройки има. Така, служи се и рисувана колко сраба. Ай стига е. И да виждате, сега сървъра е празен. Аз и руница каме. Чакай. Да ще ви кажа здрасти. Не, да кажем, значи, защото се спава някъде на един пом. Ето е. И да, такива гетки. И да, просто като обикали с касави в клипа. И да, виждате, това е ларп. Това е ларпшоп. Отивам сега на ларп. SMS. И да виждате, учим на лап SMS. SMS е хубав. Даже тук продаха спаунери. Да, ето ги. Да, ето го. Ранг VIP, тъпа, бак, прямо 30 хома, кит VIP, Iron Set, Protection 2, не се порк чопа, Iron Sword, Sharpness 2, SMS за Unban 480, то с много гледа, Pig Spawner, всички спаунери тук струва 2,40, следващия ларп, тук има още нещо. И Full Enchant C480, Full Enchant Bow 2,40 и така. Ето. Значи Full Enchant Sword е Sharpness 5, Looting 3, Fire 2, Knock 2, Power 5, Punch 2, Flame 1, Infinity 1 е лъкът. А броната е Protection 4, Breaking 3, Fire Protection 4, Blast Protection 4. Следващият Warp е Warp Snake. Warp Snack. Звучи като Warp Snacks. И къде се виждате? Тук има един построен снег. Построен щупен и недовършен. Не са довършили чупенето му. Виждате. Но това са два различни снега направо, бе, човек. Ти не може да джимпни чак там. Да, виждате, той сега ще го разбъхти, ще го разчупи. Всичко чупи. И да, виждате. Ето го бъхти сега. Не точно да паднат малко трохички. Следващия ларп е
Warp и Warp Trade. Warp Trade. И сега отиваме на Warp Trade. Да, виждате, това е хубав. Нещо отдолу го гледа, че не мога да чупя, защото съм як. И следващия Warp Trade. И отиваме на Warp Trade да го видим. Ето го Warp Trade. Значи, винаги преди трейд снимайте. Ако не сте снимали клипи, сте измамени, няма да ви се върнат айтемите. Второ, в клипа трябва да кажете какво ще трейднете. Когато ви измамят, кажете клипа в YouTube и пратете линк на Skype PvP Wither PvP 1. Измамата се наказва с бан. Видите как са направени кабинките. Много хубаво. Много реалистик са направени. Да, тук са затваряни. Например, някой мята ви боя. Искате боя. И да виждате. Его Warp Jump. Още един джъмп. И да, това беше всичко от мен. И да, това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се за още. Лайкните клипа, пишете коментар и